Добре дошли обратно на канала. Днес ще направим едно сравнение между два вида супермото. Заводско супермото KTM 690 SMCR 22 година и 23 година Husqvarna FE 450 конвертирана на супермото с заводското ендуро окачване. Има само капли и спирачка и други пиньони. Разликите между двете машини са основно в килограмите. Тази е около 150 сухо, тази е около 110 сухо. Тази има quick shifter нагоре и надолу. Тази няма quick shifter никакъв. Предната спирачка има сходен перформанс. Общо взето това са основните разлики. Пропускам ли нещо? Не, има повече системи за безопасност като цяло. Да. Да. KTM има всичките traction control, lean sensitive, ABS и всички такива работи. Два режима на каране. Аз имам само два режима на каране, без никакви тракшън, ABS и прочее. Имам off-road тракшън, но не го ползвам, айде, така ще го кажем. И разликата в мощността е моя, хускварната е около 55 конски сили. Абсолютно стоков, няма ремап, няма валове, стокова генерация, абсолютно не е изтърбушена дори. Той има Wings крайно гърне и това е, нали? Тоест машините са почти идентично сток. Ние двамата, като карачи, имаме сходни километри под колана си. Ти от кога караш? Миналата година от август. Аз карам от миналата година от май месец някъде. Само, че тоя мотор, който е гледал канала, знае, че го карам от началото на този сезон. Имам около 1500 км на него. И двамата сме карали индивидуално един път на картинг пистата на Бухово. И сега ще видим. Първо той ще кара отпред, аз ще го гоня, после ще се сменим и да видим дали има някакви съществени разлики, като имайте предвид, че уменията на двама ни не са супер високи и няма да има някакви MotoGP нива. Ще си говорим по интеркомите, ако някой види нещо, ще си предупреждаваме, то, който отзад, ако види възможност за изпреварване, което да е безопасно, може да го направи, ако не, ще го броим по тогия правилник, ако е поддържал близка дистанция без да го губи. Значи печели, но като цяло идеята е да направим сравнението. Екипираме се и продължаваме с карането. Е, успех, Ники. Как ме оставя, виж? Ела тук, бе. Как ме оставя да виса? Аре, ще направим няколко леки обиколки за запознаване с пистата. Давай една там. Да, там е правен скоро, нали? Да. Тука! Ей! Тука бе! Къде отиваш? Да, но ще беше. Е, тука сега в пясъка внимавай. Да. Тука няма как да даваме газ много, защото този завой е супер разбит. Последния път имаше много пясък. Става много. И от тука вече газ. И дупки много гадни, трябва различна линия да използваш. Не знам дали да държа предната през цялото време леко стисната на тези завои или просто е припушно. Не, държиш я, виж. Чакай ми напред тебе, гле. Е, сега тук всичката е вече пускам и тук вече нямам спирачка, газ. И сега спирам и печо пускам. И сега от е тук намалям. И сега тук вече почти съм я пуснал и вече нямам спирачка и давам газ. Разбра? Да, аз в една серия от завоя, просто там ми е тегаво, защото... Дай пред мене. Не знам дали... Ами аз в оная серия от завоя държа до втория завой, до средата някъде. Да, окей. Ама не го държа на 100%, ами го трелвам леко. Да. Колкото да натоварям предното окачване малко и да мащабирам в завоя. Трябва да го усетиш малко. 3, 2, 1, газ. Раунд 1, файт! Аре, първа обиколка, броиме за зрителите, само казвам.
Вече сме ушки му разгряли. Това е втора обиколка. Прекрасно. Какво става? Давай! Това се е от пистата там. Бокуци. Пет. Може и повече. Тук те взимам по принцип, да знаеш. Спирането ми е по-хубаво. Няма проблем, бе. Защо? Улева! Добре, че сме на изключително затворена писта. Е, на следващия завой. Да, е го на завоя накрая. Да. Парите ги хубава, чубанската. Тук е пак щях да те изпревара. Да, ще не мога да ритна хубава. Разбирам те, аз го имам същия проблем с тия бутуши. Взимах то отвътре. Последна обиколка. Добре.
Е, финал. Ай, ходим да почине малко. A few moments later. От първа скорост. Готов? 3, 2, 1. Round 2. Fight. О, тук жестоко се престарах, няма нещо. Тук сме леко и газ. Не знам какво става с тия скорости, човек. Да, също ти има пляк. Не мога да... Още от този път от дефилето починаваме ги прави тия проблем. Sorry. Фолт излизането. От излизането на Ария, за това спясъка на Никот на Ноя. Е? Тук може по-жи да се дела. Аз нямах никакво спиране тук, човек. Не знам какво стана. Спирачката реши, не ми се спира.
Може, ти имаш. Може ли, да, имам малко повече лятво. Имаш повече скорост и нямаш шифтър. Тоест имаш шифтър. Което е голямо предимство. О, ще го предобри. Още една сълша трасса. Брато, на мен задницата ми тук играе гюбеци. От мекото окачване. Аре, последна обиколка. Да. 3, 2, 1. Видяхте. Пак с тия скорости, бе, човек, накъде съм на прекъсвач, не ще я ги сменя. И не ще я ги сменя. Не ще, човек, да. Настя. Еми, това са обиколките за днеска. По 5-6 обиколки с воеш карач. Имаме си публика вече тук. Овце, кози, какво се сетиш? Мажоретките. Мажоретките, да. Това е, надявам се, да е достатъчно по-късно. Личното ми мнение е, че двата мотора са толкова близко, че това какъв ще си вземете, зависи изцяло от това какво вие искате. Нещо по-леко, което просто го чувствате по-леко и да има повече ряз спрямо теглото си, или нещо малко по-тежко, но по-комфортно за пътя, по-удобно, с по-голям резервуар, по-приятелско за каране. Като ти за колко си го взел? За колко си го взел? 18 500. Така, аз мога го взех за 18 100 с 40 км на въртяне, като допълнително, за да му направя спирачка, гуми, джанти, работи, едно друго, съм дал около 3-4 хиляди лева. Та, моето хем е по-скъпо, хем се обслужва повече и като цяло изглежда да върви горе-долу същото спрямо нашите умения. Когато карачите са на кантар, моторите са изключително близко един до друг. Какво ще изберете, вече зависи изцяло от вас. Те, аз предпочетох по-лекото и идиото устойчиво като цяло животно. Това е малко по лично ориентирано, ако падне малко повече демедж ще поеме, но като цяло си е супер машинка, нея съм я карал, първо впечатление и ревю съм я направил, ще ви оставя линк за видеото, лайквайте, шервайте, сабскрайбвайте в инстаграма, в неговия инстаграм, във всичко да сме известни инфлуенсъри, да мога да се бараме и ще се видим в следващото видео. А чао! Пао! Е! Аз съм свикнал вече. Знаеш колко път съм остали в този живот? Бива ли такова нещо сега?